Аз съм слаб. Аз може би съм и може би не съм. Или това може да го видите в трета част. Ники, джойвам те. Докато чакаме да ме се зареди тъпия Roblox, ще говорим. Забравете, няма да говорим, защото не искам. Добре казал. А на мен ме зареждат, защото Roblox ми е най-бан. Файнали. Защо има 8 хора тук на ФАК? Не знам, защо има 8 души тук. Те са ботове, сигурно. Айде, почваме. Има 8 души и даже не си влязъл в правилния сървър. Не, твоя съм. Ето тепта няма тук, дай от друга. игра. Прехвърлил май. Чакай, дай да побежа тук. Много ми бъгва. Аз съм на Фриде Василите. Чакай. Трябва да вземем пистолет от мърдъра. Кемпер. Нега, ю нега. Fuck you, брат. Перебани на ебани тъпи реклами, дет ми излизат за Roblox за unlockна. Не искам да плащам Roblox-а. Оферна някаква друга игра. На Brawl Stars. Ок. И пак трябва да правиш ново видео. Не знаеш. Да. Чао хора, това беше от нас за сега. Чао.